Така, първо няма да коментирам, че косата ми стърчи. Това нещо просто няма оправяне. Та, здравейте и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ви предстои да гледате едни брутални трансформиращи състезания. Преди да започнем, ако искате още от тази поредица, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така, в неделя, което се пада 11 декември, в 13.00 ви предстои новият епизод на Криеница. Така че може да го очаквате. А сега ви пожелавам приятно гледане. Мале, мале, колко чакай, съм назад. Чакай, бяха контролите на това? Хикса ли беше буста или... Ето. Хикса е. Ето е буста. Не е хикса. Мале, читването! Читването колко помага! Четвърти съм! Леле, читването колко ми помогна! Откъде имате буст, бе, животни? Ето ли е буста, кое е буста? Айде! Даде ми дебелия, брат! Стига, бе! Бавно и дебело! Чакай, не е толкова бавно. Моето е бавно. Моето не е бавно, моето е бавно. Читнах чекпоинта, добре. Това ми помогна. Спечелих 3-4 позиции. Просто ти сече един завой, какво си читна, бе? Взех ги едновременно, без да завивам на никъде. Ми, аз почти това направих. То е нормално. Аз разчитах на дебелата кола просто. А, защото е широчка. Аха, си викам да ноги хване и двата. Направи го следващия път с Арс. Аха, сигурно. Какво ми даде? Аз съм бавно. Да, аз съм с Gauntlet. Аз съм с Hunt, yes. Оу, красота. Ама, за мене. Бате. Някакъв е с танк за тебе. Са... И те духа с танк. Еми, това не е много бързо моето. Брат, това не е залива към ти ту. Ай, дай нещо, бе. Аз искам нещо, попу. Не е това нещо. Майко мило! Този път го виждам. Той е дебело. Мен ми даде някаква състезателна кола, не знам точно какво. Няма да се отказвам. Крамджет! Пак ти върза ли е той, Иван? О, състезателен камион на получил. А, не състезател. Опресор камион. Не, не беше опресор. Как беше камиона, бе? Аз ли, бе? Operation Center. Да, Operation Center. С хаулер съм. Да, ли, увлекача на Operation Center. Защо такива кури ми дава? Режина с 4 врати. Здраве, а ти си пред мен ли, бе? Да, да, вече не си. Това нещо. Ми, да, даде ми режина. Оп, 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 оп. Малко буст ще ми трябва. И аз искам буст. Моля ви. А, не. Смирете се над буста. Ето тук да ги дръпна рязко. И те да не взимат, ако може. Стига ми свирка в тебе. Проблема е, че е само по магистрала, ако не ми даде нещо, бързо съм GG. Това Gauntlet! Какъв е шанса да ми даде два пъти Gauntlet в едно състезание? Ме дава две коли. Достатъчен е, за да го получиш два пъти, брат, аре. О, те 20, найс. Е, да, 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 да. Е, сега ще ви достига всички. Да, постане. Нека да сега ще ни издуха. Е, то е само направо вече. То няма как, брат, да сбъркаш. Ще ти набе място си. Не знам, сега изпреварвам някакъв камион, който се е кръстил. А, ти си пред мен е точно. Поп, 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 поп. Брат, толкова съм назад и си взимате от всички мая да ви настигна при. Зион! Ама GTC-то. Да, по-добър. Да, идеално е. Лай, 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 лай. Джестър, добре, добре, продължаваме с своите коли. Давай, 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 давай. Малко, малко. Дракс. Влязах група за Slipstream. Yes, най-накрая, сега ще мога. Давай, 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 давай. Айде, лека! Айде, първи съм! То финишира първи, да. Не мога да повярвам, брат. 5-6. Абе, добро е на дължина. Розов Волтик. 5-5-5. Бах ти добрия номер. О, път за него. Аз с проба гето ли съм си, между другото? Трябва да видя сега какво ще. Това зад мен е свириш и на побърк. Като каза про... Какво каза всъщност? Проба е нали в регистрационен... Се сетих за Фрото, че преди беше Прото. А, да. Кринч.
Ajde, Saške! Ne da se gumak... O, Power piše prosto. O, Koroša je pipi rudo! O, Vase! Zdravej! Ej, ću bez kontakt, ćeš tjerat iz nese inače. Taka li? No, no. E, razbira se kako ti. Ne mislim. O, lele, kak drpate! Aj, taj pana je bilo podobro. Taj pana, da. Spiračka! Ajde, za umnici koji ne mogu razpirat. E, to si nja mnogo dobre izlezao za moja. Ništo, ništo, ništo. E, Saš ima transform i njama da ima problemi. Абе, според мен точно тогава ще дойдат проблемите. Е, даде! Ох, колата ми се завъртя! Как стана това? Ето го първият трансформ. Я да видим. На него даде още по-хубаво. Торус! Става. Е, чакай, какво дал? Не мога да го видя. Опаля, мале, разконцентриран съм, че много чудеса се виждат на екрана ми. Това е по-бавно. Фриклорер, сериозно ли? Фрикраулер. Не мога го кажа така. Да можеш, бе. Бално Шварцера е по-бавен от Фриклорер. Да, пала. Шварцера не е много бърз. Да. Бех ме хилка. Ууууу! Мале, ако не бях взел началото в Волтика. Ай, вам го държах тук на този завой. Дай, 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 монстъра е на първите позиции. Първи си. Той е първи пипирто, да. Защото е с хубави коли за момента. То пред мен е с Неро. Литка. Просто Заяна е най-доброто нещо за кърбове. Ай! Нема дай, айде смяна, моля те дай ми. Я? Покет. Покет. Ама какъв класик. Е, какъв е тоя джип, бе? Добре, монстъра ще спечели. Той винаги когато аз играя, има късмет. Да, винаги когато Васето е тук и печеля. Иначе не мога да спечеля. Иначе винаги съм... Това на косъм го хванах, човек, с дрифт! О, той за мен е кука. А, той е с мотор. Леле, какъв е бърз. И по-бърз от пакет с рокерски мотор. Снимам! Още един пакет. А, какво? Кокет на кокет. От супер колата на кокет на спорта кокет. Пак ти вързията. Време е за класически кокет, сега. Време е да те настигна, ми се струва. А, класически кокет много се върти. Пич, знам го. Аз съм го карал много. Зидаме извън града. Върти се, ако го владееш е много. Ела, приятел, ела. Кола, която с нямам на идея. Монстър ще настигна, не ме интересува. Даже за първи път е виждам. Следваща смяна. Дано ти даде буклук. Чакай да не кълна! Хайде, тати ме! Добре, де! Трипа. Съжалявам! Идеално. Последните ми 10 състезания всеки път с някакъв камион. А, камион ти е дал. Е, камион ми даде! До трипъра камион. На изкачване ми даде камион, брат. Глее! Всички ми минахте. Караш набавни на 12-та. Здравей! Да не си толкова сбавен, я гледай шафтъра, брат, не мога да набере. Да бе, само ето втория получаваше супер добри кърища. Ей, той затова е бил втори. Съсипа ми състезанията това нещо. Майната ти. Винаги става така, не бой се. Много е хубаво да получиш камион на офрод, не мога да го изключа това. Пак ли камион бе? Не, не мога да стигна до трансформа, защото камион не мога да мина бира. Добре. И ми даде Хермес. Какво? Нищо не чух. Ми даде Хермес. А, Хермес, добре. Не е много добре, де. Дай. Още един трансформ има, аре бе, къде? Леле, точно преди финиша е трансформа. Не, той е с по-бърза кола. Беста компактно. Не! Не! Ииии, човек! Завърших едновременно с първия, разбираш ли? Завърших едновременно с него. Просто му даде бърза кола. Аз бях с коглесетия, а той със спортна. Аааа! Брат, какъв е... Good burnout. Не мога повярвам как го изтървах на това. Не, стой, запис! Добре, пусна го. Не мога да повярвам как ще го изтървеш наистина. Не си ме изтървал нищо. Айде, тайпанче, задай му! Месаха женицата. Е, разбира се, до това е закон. Тука внимавай, че многото буст не е на много добре.
Мале, нищо не виждам. Аз съм 45 тук. Аз съм от умните, които ми надо пристрелят. Музика ли чула, мада? Музика е радиото. Аз съм зад монстъра точно. Не, нещо. Играе задницата. Яко! Айде, първи трансформ, пипируде, да те видиме. Сентинел! Пак, полицейска флаг. Е, буду! Всяко състезание днеска, полицейски. Хубав сентинел ми даде. Така. Не ми даде буду. Ай му! Това с комета пред мене, пусни ми, батко. Ни слипстрим, не мога взимам от вас камиона, взимам от вас и ти знаеш как дърпа камионовишка да направи. Мале, с 295! Да, 295. Аз съм карал с 300 нещо. Трансформ? Айде, до тука бях. Аз приключих състезанието. То пред мен е с формула, аз съм с бурито. Само че, лошото бурито. Лошото бурито. И той има ли добро бурито? А, то се размаза с формулата. What? Те по принцип получат хуби коли и уействат нещата, затова доста често са по-напредни позиции, дори да сме слушни неща. Мале, те как се въргарат около мен? Ама аз съм много бавен. Аз се въргарях между другото. Никой не очакваше да има камъче на крана за моя. Мале, задържах трета позиция с този бокук. Нинджа, ти може си с по-хубава кола, но моята е по-хубава за терена. Ама аз съм с много голям бокук. Здрасти, Васе. Здравей. Игра, не ванширай се. О, мотор! Мотор, какво чу? Не, брат, стига ми дава такива си прекурта последствени неща. Идеално? Мотор, майна. Аз съм, може би, с най-посредствения седан, който му да намериш. Аре, лека! Лека на всички! Ти ли са с лектро, бе? Ти дадеш ударо, тука че тупеш ударото направо. Васица, с какъв мотор си? Какво чу? Аз с лектро. Да, какво чу, брат, едно от най-хубите. Да. Разбира се. Е, играта да се реваншира за... Какво направих, бе, за бога? Аз и Иван, брат, тук летиме. Леко! Боже! Какво правиш, бе, човек? Иване, духаш микрофона, брат, ушите ми заболяха. Дали ми джипка. Трето място. Дали ми порченце. Айде, сега ще го хвана. Да ме хванеш, да не ти казвам къде. Не, Иване, лека. Е, бати читъра, нека дърен шофьор такъв и даже оцеля. Ти караш просто из... Той изобщо не кара. Да, и пак оцелява. Как става, това не мога разбера. Аз този път толкова път съм го карал към Фасилето, че го знам на Изус. Его тоя. Пипирудеца. От опит да ти се спил в слипстрима се завъртях хвата. Аре, хвани ме сега. Ай, моторо. Ай, моторо. Зигер, зигер, дак. Не взимай, няма да ударям. Търбува, че тук е рамко, ще стане спореш. Дай, газ, газ, газ. Абе, ей. Тук си по-бърз обаче с набирането. Дигай зедна, предна. Дигай предната. Дигай, дигай. Дигай. Трансформ. Ооо, арморед бог забил. Стига, пак ми даде. Два пъти ми дава бурито. Не, брат. Същото бурито, абсолютно същото ми го даде. Аз имах едно състезание, където ми даде три йоги. Пак ванчета. Аз съм прокълнат, разбираш ли? Това не се случва! А, случва се, случва се. Здрасти, монстъре. Не си първия, не си последния. Ох, ама същото бавно бурито, разбираш ли? Няма ми даде по-бързата версия. То няма по-бърза версия. Има! Ганг буритото. Ааа, Да си ти кажа бурито и ганг бурито... О, имат разлика. Имат разлика, ама дали ще я усетиш като караш транспорт състезание, по-скоро не. Дай. Има време, някой му даре бус. Аз с мотор. Пусти ли си, бомба. Не, първи ли това, къде духа напред е? Това е първи много надалеч. Той се завърта даже. Имам време да си спечеля третата позиция. Кой е трети? Не знам кой е трети, някакъв си. Аз съм трети. А, нинджата? Вече няма да си. Добре. Първият даже имаше... Можеш да се подбира като спокира толкова който ли беше. Няма да си, ти казах, бе! Чао! Айде! Е, много добре! Първи, втори, трети и четвърти! И всичките позиции ги изредих в днешния клип. Ао, човек да се чури къде да си използва буста. Ами, ясно е в началото. Аз даже не мисля, че ще ползвам буст. Ще завършим чак в града ли? What the hell? Това е много хубава писта, бе. Да. 11 км. А сега е бързичко. Дългичко. Мале, аз съм пак най-отзад.
Така, мръс на газ. Бръц, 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 бръц. Айде газ. Леле, как всички си изстреляхме? Не, спирачки. Да. Спирачки. А, аз се изстреляхме. Аз бия всеки възможен буст. Ясно така. Вече как си имаш буст супресора, бе? Всякак. О, как хубаво го взех този завой с дрифта с буст, леле. Оп, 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 оп. Айде. Всички са с мотори. Супер кола ми даде. Пак, да с... да ами, монстър сега ми даде точно като твоя камион, дето вече е пълен. И пусна чекпоинта, бе, майната ми, бе, защо така сте го направили някаква чупка гнусна, бе? Еми, да си знаеш. Кво да си знам, бе, те лекадорите си го направили като идиоти. Леле, майко! Две хубави коли, една след друга. Си си рипъра ли си, монстър да. Си рипъра? Аз съм си си дали. Така! Аз съм си с Мишо. Сабре. Май ще излезем от военната база първи. Не ще взема слипстрим. Дай ми на мене слипстрим. Още не се знае, де. Има още един трансформ тука. Стингър. Не, GT версията, ама става. Е, типа даже GT версии. Нали? Ооо! Това е скол не сети. Сега отдрепи уши мина през мен. Бързо даже. Казан! Така ли се казваш нещо, не мога да ти прочета името? Човек, брикейт ми дали пак, защо ми даде някакви пълни тури го фейс? Ох, трансформ точно преди завой! Емперор стреч лимузина! Йес! Приятна игра ти пожелава. Пак съм около десетите места, бе! Пак ще се справя, не ме интересува! Да се изстрелям напред. Моля те да е нещо... Но пиче ми дава слипстрим! Дай, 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 моля ти се! Аре, бе! А така? Имам аз съм толкова бавен, че постоянно ми дава слипстрим и съм постоянно зад него. Това е... хубаво по принцип, ако си бавен. По принцип да, защото съм с много бавна кола. А той е посредствено бърза. И на коя позиция си? На пета. Добре, значи виждам те аз, ама двамата сме черни, странно. Проблема е, че това е много голям буклук. Тия се завъртяха. Нали, аз ще почва да губа позиции вече, започва ги, ама... Кара, добре. Кара. Камион ли получи? Не. Оф, аз доминатор, за тебе съм, сега ще... За офроуд частта ще бъде супер кара карата. Не, ти верно на офроуд излизах. Не, често са доминатор на офроуд, брат. Ай, стига, бе. Искам нещо. Този завой малко лошо го взех тука. Абе... Пак си ги дърпаш така, че не мога. Е, да. Тук всички сме с някакви поскубани мускул коли или полицейски коли, не мога да се... Брат, тъмън да дам буст и то ми спре! Защото няма го дам в завоя, разбира се. Можеш на излизането на завоя да набиеш една ръчна да се изправи по-бързо и тогава да посели. Сабре! Сабре, дай ми супер клас! Няма право да не ми дадеш супер клас сега. Какво бе, мизерник? И сега ще виждам. Аз съм по-бърз от първия. Не знам за какво е той, ама... Аз съм по-бърз от всички ви. Формула. Мале, аз се обърнах. Аз съм по-бърз от формула, ти се удари. Мале... То всички се ударихме. О, не! О, да. Еми няма моето много хлъзна човек. Сабре. Имай късмет да ми дадеш режина отново. Да. Добре, настигнах първия, сега съм зад него. Той получи нещо. Той получи булет, аз получих комисик. Няма да ми дръпне много булет. Аз ще те дръпна обаче. Какво си ти? Ела, ела, ела. Аз съм спортното комисик ти бързо. Късата вече. Не, брат, забих се в дърво! Колата не спира! Много го обичам! Е... Трябва да внимаваш. Внимавам! Завъртях се. Не ми даре чекпоинт, отказвам се. Той спуса чекпоинта. С булета, първи съм. Оф. Оф, ма, само ми даде много лошо кола. И радостта ми ще е кратка. Та е. Йес! Близко мета. Съм четвърти, можех да съм първи. Как стана това?
Така игра право душе. Душевно покаяние на майка ти, знание по поговора. Ааа, от нерви човек прави глупости. Първи, вас. Препотих се на това състезание, няма как да съм винаги първи ден, ама... Предните две перфектни и това тука нервите ми не издържаха. Ще съм четвърти, нищо. Живи и здрави. Оле, как ще да се ударя от глупост пак? Финиш. Как се удари толкова пъти? Млъкни просто, не питай. Знам, можех да съм, даре ми хубави коли накрая. И така, както видяхте, завършихме на първа, втора, трета и четвърта позиция. Мисля, че състезанията се получиха доста добре, а тук има някаква малка мушица пред мене. Та, ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!